искаш домашен интернет от Yettel, просто следвай тези стъпки. Посети офис на Yettel и кажи адреса си на някой от нашите служители. Той ще ти предложи в зависимост от техническата възможност каква скорост можеш да получиш на конкретния адрес. Както и дали ще имаш нужда от външна или вътрешна инсталация. След като сключиш договор, ще получиш своето устройство и сим-карта. Ако не си абонат на Yettel, ще ни трябва твоят имейл адрес, за да получиш достъп до приложението на Yettel. След това се прибираш, слагаш сим-картата в рутера и го включваш. Регистрираш се в приложението Yettel, за да можеш да плащаш сметките си и да управляваш услугата. Влез в веб-интерфейса на рутера си и ще можеш сам да променяш името на мрежата и паролата й. Можеш да свързваш рутера си с едновременно до 30 Wi-Fi устройства, които ще използват най-високия стандарт Wi-Fi 6. И домът ти вече е част от мрежата на Yettel.